Здравейте, приятели! Малко по-късно днес ще ви пусна едно видео, в което ще ви демонстрирам отново работата ни на терен, използвайки системата ни за филтрирана вода и почистването с нея на фасада, остъклена. Говорил съм и друг път за тази система и съм ви споделял във Facebook страницата ни, че тя представлява филтриране на водата в 3 етапа. Съответно, на изхода тази вода излиза с 0% съдържание на примеси и когато тя изсъхне, след като сме мили с нея, автоматично нищо не остава на повърхността като отлагания от водата, защото те са останали в филтрите на системата. И удобствата на измиването с такъв тип система е, че можем да работим в височина до 13 метра, без вишка, без платформа или скеля, например. Няма такива утежняващи условия, става сравнително бързо и щадящо е за повърхностите. Може различни видове повърхности да се имат, включително и соларни панели, нещо, което съвсем скоро ще ви демонстрирам как става. И съответно крайният резултат е доста задоволяващ, защото водата накрая преминава в третия си етап от филтрацията през един филтър, който я полира по такъв начин, че тя придава блясък на повърхностите, което е търсен ефект от клиентите ни. Така че малко по-късно ще ви демонстрирам как точно се случва процеса. Чао за сега!